Сега ще покажем за стоповете как се прави. Почистили сме си стопа, закрепили сме си го тук на панела отстрани. И сега следва да го разпънем фолиото. Отново си отлепваме фолиото до залепналата част. Отново напръскваме с сапунен разтвор. Идеята е да може да се плъзга плавно, да не се разцепва лепилото. Сега слагаме си го отново тук. В момента в помещението е студено. Ще го залеем с топла вода. Не съм фен на турчетачката. Тя нагрява концентрирано. Тук ще го нагреем цялото. Да размекнем самото фолио. Накрая, където се захваща, пак го обливаме с водичка. Флорото ни е леко вече. Идеята е тук да се плъзга плавно. Освен, че дърпаме и настрани. Освен, че дърпаме към нас, дърпаме и настрани. Така, сега броиме до 10 и мога да пуснем. Ето, вече не е закрепено. Започваме да избутваме сапунения разтвор и изрязваме. Сега вече сме си го избутали сапунения разтвор и тук имаме една чупка, която трябва да залепим фолиото на нея. Как става това? Пръскаме отново вода, пълним самата чупка хубаво, изплакваме и директно може с шпаклата. Ето, сега ще го покажем с пръст. С пръст директно избутваме, задържаме. Задържаме, за да може тук да го прикрепим към края, понеже ще нахлува отново вода. Ето. Сме готови. Ето крайният резултат. Вече е изрязано. Режеме го до ръба плътно. Не знам дали се вижда. Така, обръщам внимание на ето тук, понеже се забавихме, не ги избутахме, балончета има. Не е разцепено лепило. Това са балончета. Ще изчезнат след 2 седмици.